къде баща ми и майко убиха? О, не, къде е баща ми? Къде е баща ми? О, не. О, не. Грима шейк. Грима шейк. О, не. О, не е ли лафото? О, не. О! Какво стана? Какво стана? О, не. Грима шейк е тук. Крием се от Грима шейк. Грима шейк идва. О, не. О, не. О. Абонирайте се за канала. Лайк на всички. Чао! Спасете ме от Грима шейк.